и темата е, че това, което се случва като престъпления срещу личността, т.е. убийства, изнасилвания, побоища, грабежи на хора с употребата на сила, явно се нуждае от мерки. Аз съм лично убеден, че трябва да бъдат взети мерки и те трябва да бъдат крайни, трябва да бъдат сериозни, защото границата на търпимост и в обществото, а и в мене лично, просто достига своя предел. В тази връзка искам да ви съобщя, че като народен представител от Стара Загора, с подкрепата на господин Тодоров, започвам да търся вариант, по който да внесем промени в наказателния кодекс, които да се концентрират около това да няма презумпция за предварително, гарантирано, сигурно редуциране на наказанията при извършване на престъпление, тежко престъпление. Защото всъщност аз изпреварвам, може би, най-вероятно някой ще ми зададе после и такъв въпрос за превенция. Всъщност превенцията или въздействието на закона е концентрирано около три основни неща. Наказанието за извършено престъпление да е неотменно, да се случва бързо и да е справедливо по тежест. Това има влияние и оказва влияние върху престъпността. И в тази връзка днес проведах няколко разговора и с министъра на правосъдието, и с експерти в областта. И ви съобщавам, че още от утрешния ден в Народното събрание, заедно с групата народни представители от ГЕРБ, заедно с експерти, започваме да работим по темата за промяна в наказателния кодекс, свързана с това за извършени престъпления от непълнолетни. Вярно е, че в момента в Министерство на правосъдието е завършен вече законопроекта от работната група за детската престъпност. Вярно е, че такива инициативи има в народни представители, но е вярно това, че ние ще търсим варианта чрез тези закони да решим този проблем. А как? Идеята как да го решим е следната. За непълнолетните лица при извършване на тежки криминални престъпления, говорим пак за убийства, блудства, изнасилвания, така или иначе по време на процеса се извършват психологически експертизи, не една. И идеята, която аз ще защитавам в тази промяна, която ще предложа, е да се решава наказанието, да се преценява наказанието според резултатите от психологическата експертиза. Тоест да не е предусловие това, че след като си навършил 17 или 16 години, а не си навършил 18, задължително ще ти бъде редуцирано наказанието. Ако една психологическа експертиза каже, че това лице ясно разбира какво извършва, знае какви ще бъдат последиците от това, което извършва,
осъзнато е, развито е до степен на възрастен човек, то трябва да получи наказанието, предвидено по закон за всеки, който е извършил такова престъпление. Повтарям, става въпрос за непълнолетните лица. Това ще е смисъла на моето предложение към колегите, към експертите, защото пък другата ми твърда убеденост е, че наказателните норми трябва да се пипат само в много широка експертиза и не трябва да се поддават на така решения от момента. Но момента пък е такъв, че няма вече на къде. Не може да си пребил възрастен човек. Не може да си нападнал полицай. Не може заради това да има извършване по отношение на теб следствени действия, взети дори присъди и да се стигне до убийство. Жестоко убийство. И това да е само за това, защото ти си на 17 години. Това е, което смятам, че има възможност, има основание да се случи в наказателния кодекс. Има основание за това, защото в крайна сметка законодателството, законите по определение, по принципи на правото, трябва да съответстват на обществената обстановка и на това, което се случва навън. За такива случаи говоря аз, когато днес излизам пред вас да кажа какво смятам, че трябва да се промени. За такива случаи, когато е наясно, даже не се отделям в посоката да обяснявам, че има престъпни хора, групички, които набират хора непълнолетни, за да им вършат престъпленията. Дори в тая посока няма да говорим. Говорим за конкретни неща. Конкретното нещо е, че когато ти разбираш какво правиш, знаеш какви последствия ще настъпят и отиваш и го вършиш това нещо, не трябва да имаш презумпция за това, че ще ти бъде намалено наказанието и че излезеш на 25 години. Никой не ме попита какво е предложението ми за наказателни, за неизбежната отбрана. Добре. Окей, да ви кажа обаче какво е. Писмено внесеното предложение е следното. До сега в неизбежната отбрана има една алинея трета, която казва, че няма превишаване на пределите на неизбежната отбрана тогава, когато нападението е извършено в дома ви, но ако в дома е проникнато с сила или злом. Предложението, което аз съм внесъл, е да отпадне условието за проникване. Тоест, текстът ще бъде такъв. Няма превишаване пределите на неизбежната отбрана, ако нападението е извършено в дома ви. Защото ако ви излъжа, че съм от ВИК-то или от някъде другаде и съм дошъл на проверка и направя срещу вас нападение с цел да ви убия, да ви увредя и така нататък, вие не можете да се позовете на алинея 3.